Гледаме новото предаване на телевизия Евроком с многозначителното име Психодиспансер. С водещ не кой да е, а кротичката и обичлива Албена Вулева, която добре помним от предаването Сигнално жълто по телевизия СКАТ. Отново ще бъда в ефир и ще съм по-зла от всякога. Ей, бубе! За тема на първото си предаване в Психодиспансера са избрали сирийските бежанци. Ние вече нямаме къде да ги слагаме, а те прииждат и прииждат, а идват тук не защото войната ги мъчи. Не защото са заплашени от бомбардировки, убийства, изнасилвания или изтезания. Не. Не, няма такова нещо. Такава веселба цари в Сирия. Кой нормален човек ще иска се махне оттам? Интересно, щом войната не е причината, какво според Вулева кара бежанците да идват у нас? Какво? Влачат се като свински черва през България, защото 90% от тях имат рода в европейски страни. Защото тук е най-лесно и най-безопасно да си бият към шика към щастливия живот в богатите европейски държави. Ясно! Значи България е трамплин към щастливия живот. Винаги съм го подозирал, Зуек, но нека не се отплескаме от темата. Първи и единствени си сваляме гащите и приемаме всеки с по-тъмен тен да идва да си развява правата тук. Разбирам, че по-тъмният тен по принцип е проблем за русата водеща. Нямаме си достатъчно моргавелки с ниски доходи, ниска хигиена, много деца, много жени, жилищни езикови проблеми. Вулева набра скорост. Чакайте, първо ще вдига оборотите. Как в тая бедна и сюлена страна ще бъдат пуснати 5000 хрантутника, на които на всичкото отгоре ще трябва да им се намери и подсигури работа и да бъдат интегрирани в обществото, при условие, че вие собствените ни мангали не успяхте да ги интегрирате вече над 50 години. Зуек, стилистиката на тази водеща много ми напомня на една друга телевизия и контингентът е от водещи. И стилистиката, и темата. Какво представляват те наречените сирийски бежанци? Това са главорези. Ами той оне, дето ядеше сърцето на жертвата си и той сега е бежанец някъде. Тя Вулева готова за водеща в телевизия Алфа, Зуек. Звучи 1:1 с Магдалена Ташева. Това са всъщност семействата на убийците, които се снимаха докато режат глави, докато изхвърлят мирно население от покривите на сградите, които в лицето на един от командирите на свободната сирийска армия, Абу Сакар, са дори канибали. Не само за водеща, Рачков. Направо и за депутат от Атака могат да си я вземат. Границата остава отворена за нахлуването на всякаква човешка джихадистка сган в България. Това са престъпници, това са масови убийци. Собствените ни мангали не успяхте да ги интегрирате вече над 50 години. Малко объркала телевизията. Ама това е поправимо. Все ще се намери кой да й подаде ръка. На някой един пръст им е достатъчен. Подай на човека пръст и ще ти го навре, да не казвам къде. Сега започвам да разбирам защо предаването се казва Психодиспансер. Нов стил, хигиена нулева. Влачат се като свински черва. Все едно съм бил с Албена Вулева. Собствените ни мангали не успяхте да ги интегрирате вече над 50 години. Беше ми много приятно.